Казвам се Иван Скипарнов, психолог, обучител, фасилитатор по програмата Трениране на успешни лидери. Част от екипа на Гордън Тренинг България. Модерният лидер се нуждае от нов тип методи за управление, пред които отстъпват старите авторитарни подходи. Моделът на управление и начинът, по който се общува в една организация, играят основополагаща роля за емоционалния климат в нея. Повечето лидери в организации не са се родили с познания как да създават благоприятен климат на работното място и затова те го усвояват чрез обучение и практикуване. В тази връзка ви представям курс с над 60 години опитност и усъвършенстване чрез взаимодействие с стотици организации по целия свят. Обучението Трениране на успешни лидери включва усвояване на ефективни поведенчески стратегии за общуване и разрешаване на конфликти на работното място с цел повишаване продуктивността на служителите в една организация. Стълбът, около който се провежда обучението, се нарича поведенчески прозорец. Това е лесен ориентир, чрез който вие практикувате усвоените познания. Имате точни насоки как да сте полезни на служителите си, когато имат нужда от помощ, как да се заявявате ясно, че да ви разбират, когато вие имате проблем, конкретни и ефективни насоки за разрешаване на конфликти и как да поддържате оптимална продуктивност на служителите си.